Здравейте на всички! Днес ще направя едно бързо четене за мислите, чувствата и действията на вашия любовен интерес. Нека да видим. Настройте се позитивно, мислете позитивно за вашия любовен интерес, независимо дали сте мъж и жена. И нека да видим мислите, чувствата и действията на вашия любовен интерес. Мислите му. Какви мисли има? Мисли. За тези от вас, които ме гледат, връзката, която имате с този човек или тази жена, са кармични, дадени са от съдбата, циклични са и в момента този човек смята, че вие сте съдбоносен партньор, вижда ви като нещо, което не е случайно в неговия живот. Когато излезе колелото на съдбата, това винаги означава, че тук не говорим за случайни връзки, повърхностни връзки, а за връзки, които са недадени цвиши. За тези от вас, които може би нямат комуникация или дори да имате, скоро ще има такава. Човека в момента си мисли как да се свържи с вас. Абсолютно за някой от вас може, след като го изгледате това видео, до няколко минути, час, наистина човека да ви потърси, да ви пише, да ви се обади, ако не, то до 1, 2, 3 дена максимум. Тази карта наистина е изключително бърза. Той в момента буквално мисли да ви пише. Ето, крал чаши за дамите, които ме гледат. Човека, ваш любовен интерес, има чувства към вас. Може да не ги показва винаги, да не ги изказва на 100%, но те са осъзнати и зрели. Крал чаши винаги показва зрели, осъзнати чувства. Без много показност. Тук в мисли, ваш любовен интерес буквално мисли как иска да се свържи с вас. Ако ме гледа мъж, то тя мисли за вас като човек, към когото тя има емоции. Обръщайте се го. Тя има емоции към вас и възможно е скоро тя също да се прояви, да ви пише или да се надява вие да се свържете с нея. Това са в мисли. Нека да видим чувства. Чувства. Какви чувства има? Чувства. Нека да видим чувства. Какво чувства в момента към вас? Много силна сексуална обсесия, много силно се чувства тя или той изкушение от вас, много силно сексуално привличане, изключително силно, дълбоко и в момента това е доста ключово в неговите чувства. Буквално сте като една изкусителка, жена, която е супер притегляща, която не може да й се насити, не може да й устои, която го привлича. Като фаталната жена в хубавия смисъл, разбира се, на думата. Като едно изкушение, съблазнителка. Ако сте мъж, то тя иска да бъде такава жена за вас, да е привличаща, да е сексуална, ярка, да може да ви съблазни. Сякаш иска да ви покори по един така по-еротичен начин. Чувства. Чувства, иска да планира, да имат планирате заедно общото си бъдеще. Възможно е този човек или тази жена да иска да има дете от вас, да имате бъдеще. Тук усещам доста силна връзка. Тук не говорим, ако ме гледат хора, които нямат от много време комуникация с човека, който го интересува, това едва ли е за вас. Тук по-скоро говорим за хора, които имат динамични отношения, силна връзка, която към момента е силно актуална. Ето, в чувства човека казва, мога да бъда себе си. Тя може да бъде себе си, може да се покаже такава каквато е. И с допълващите карти виждам една жена, която няма проблем да изяви себе си, да покаже себе си. И
Това е много хубаво. Също се отнася и за обратното. За жените, ако мъж ме гледа, то тази жена няма проблем да покаже себе си през своята сексуалност. Просто с вас се чувства спокойна да бъде такава каквато е. Така. Или вие, ако ме гледат, нали, жени, вие не се притеснявате да бъдете себе си, да я заявите вашата сексуалност. Нека да видим действия, макар че ние видяхме, че скоро ще има такива, но нека да видим какво ще разкрият още карти, какви действия, все пак решихме да го направим по този начин, какви действия ще направи вашия любовен интерес. Ваш пентакли, скоро очаквайте някакъв жест, някаква покана за прекарване на красиво време заедно. Ако сте жена, той го приема за изключително красива и скоро очаквайте някакъв жест от него. Ако сте мъж, то тя иска да има ви да направите жест към нея, може би някакъв комплимент, тя има желание да се покаже такава една красива, привличаща. Ние го видяхме в другите карти. Много красиво. Тук говорим за може би отношения отскоро. Ето много мисли, желания за комуникация, крал мечове. Тук някой ще дойде с някакво решение, ще напише, ще направи нещо по един контролиран начин, жест. Човека ще направи някакъв жест, но обмислен. Няма да бъде импулсивен жест, защото този жест ще дойде с замисъл, с мисъл, с малко контрол, нали, обран. Няма да е толкова така директен. Тук виждам, че човека не бърза, чака подходящото време за вас да се развият нещата още по-добре. Виждам една връзка, която човек се чувства комфортно, която вижда бъдеще, който може да бъде себе си. И обаче въпреки това не иска да се впуска твърде директно, а така леко предпазливо, чака подходящото време за нещата да се случат по добрия начин. И цепената карта, тя е най-хубава. Двойка чаши. Между вас има взаимна любов. Тук си говорим за връзка, която е отскоро или нали, не отскоро, е от дълго време, но е изключително динамична и жива. Извинявам се, гарбана ми малко прави бели, но изключително жива. Тук има любов, мили хора, и тя е взаимна. Благодаря ви, ако това ви резонира, може да ме потърсите и за лични четения. Ако ви харесват видеята, моля ви, последвайте ме, така вие ме подкрепяте в това, което правя. Благодаря ви и до нови срещи!